Ай, това ще го оставя тук, транспитър, че така ще си слушам музика. Това е някакво дива, ама нещо не тръгна. Още няколко да я провах, ама след това най-тако. Сигурно струва 5 лева, ама върши работа. Някой в коментите беше писал, кой ти чпосва колите, тая кола е правена ето от този пич. И добре е направил. Да не чуя дявола. Така. Така. Оставам си трансмитърчето. И така.